Здравейте, потребители от YouTube! Днес ще играме Dota 2 с моите приятели Killer Bro, Drifter, Shadowkeeper и аз и някакъв руснак, предполагам, който ще ни прецака играта. Любе, С кой искаш да ли игра? слаб? С кой да игра? Любе, искаш ли... Да, точно това ти казвам. Слаб се казва. Бе му давай. бе. Кой игра? Рандом в Skeleton King. Не, Джакиро. Аз игра пук бе. И така, виждате Аре да, искаш да слапнем. Не. аз и ти да слапнем, искаш? Ай. Не. Еле за това имам лепана, да. 10 seconds remaining. Бето, искаш ли бе? Репиквам, разбира се. И аз тогава ще 5 seconds remaining. Дрола. Не ми си играят чекър, изобщо не ми си Дрола играят. ме кефи. I quiver with anticipation. Да, дрола е много яки бе. Мегалитън. Значи... Prepare for battle. И аз съм топ с... Да, време е Вики да кажа, че съм дигнал грешната магия. Да. Давай, стой. Не също си е дигнал. Моля, вижте напред. Very well. Аре, Да, стигата като хората, право. Вики, ти си с мен. Сега ако ми кажеш, че си мид, Аз съм... кой е мидъл бе? Silence. Давай, Майо, давай. Фантома няма как да е ми... давай, кентала. Не ми пука. Иначе вижте, като натиснете аути на картата, не се показва трола. Това е бък. Бах. Верно не се показва. Некой трябваше да вземе куриер. Защо пак ме прецакахте, бе? И както обичайно ставаме 30 прецакват, seconds аз to съм battle. си знак, който не може да... Не беше кой да е мидъл. Good enough. Аз съм мидъл. Няма ти. Не бе! Това са приятелите. Винаги Agreed. тия как да те прецакат, Сега са се наговорили са се. Way ahead of you. Ето другата дискусия без Венцо. Ако някой иска кило да Forward. нека да Това не пише. това наистина ли го казах? The battle begins. Лъши го. I've waited for this moment. Как гирокоптера боква крипове, като е във въздуха? Некой ще ми каже това. No Да, и това го sentiments казах as и well. Джакиро, и Скурков, Да. и Понтов Кил. А Джакиро тогава как се хлъзгаше на грива ли? Да, на Гриолинга, че Пак се прави. My боква. bow is Нищо, strong. В момента рисува, нали, и пука лети, ма пак моя бог. Това е Warcraft 3... So be it. Айл. Ние правим про-блок. Ей, battle. скалната блок направихме. Ма ти го направи, защото го блокваш до тука. Onward. Направи аз хита. Не. И аз Трябва... Няма как да го... О, не! Мале, какви герои има... Те все имат. Ние сме героя, ма и те са много яки. That was my turn. Аз къде ми? So Аз be сега it. раз ме го ще право си. To battle. Уникален демидж ми правиш, човек. I go in Некой silence. куриер, както казах. Но куриер, разбира се, защото така е. Onward. Така се прави. Така се играе толкова. Silent as mist. Помага да викат тролинг, сега да разбирам. Аз съм сигурен, че това никой не ме гледа, бе. Стига, бе, бате! Любе! Викаш, Какво ще оставам взе? ти ласкитовете, оставам ти ласкитовете и ми ги взимаш. Оставаш ми ги... Нали ми ги оставаш, но ясно, че ги взема, няма Arrow ги... fodder. Кой е казал, че ти ги оставам, ти ми ги взимаш? Way Толкова ahead of знаха. me. Съм пък нори. My bow is drawn. Вземи си. Доста силно се играл. Death comes silently. Аре, бе. Да, удри го. Нищо настрава, бе. That was my plan. Аре, взимай ги. И ти помагам. Very well.
Не ги взимай всички, защото ставаха хален. Всички ги взимам. Ами не ги взимай всички. Гледай го на хални. Good enough. Видял ли си? Видял си. О, хелп! Моя нема да е My устав, хелп, sentiments не? as well. Ма ти имаш Браво, при първи бър. Mine by right, as well as by Ето might. прави first boot на клип. That was just a warm-up. Той го направи, Аз разбира. повече с вас няма да играя, значи. My sentiments Да, as на well. един ден се надявах, че това ще го кажете. Да, знам, че се надявате повече с вас няма да играя никога, защото сте пълните ми брати. Very well. Дай това ти умре първи. Ти имам при първи бър. Into the fray. Go easy, worms. Той е, тук сметка прави. Да, и Томи! И както винаги се получава, Silent аз не as взимам ice. никакъв кил, защото вие сте пълните нобари. Некой е фарлил килка! Некой е Ние фарлил сме килка! по-късно си толкова, ние сме нобари, затова не си взимаш килове. Оу, ей за малко. И той е фарлил килката си на земята, какъв брат. На малко ще не. Абе, много малко ли? Ей го там, бе! Това си взел тук. Там. Пак е умрел. Agreed. Нема връзка просто, нема игра с вас. Пълните нобрачи сте, значи. Lost in the woods, are you? И що ние сме нобари? О, мага! Защото така, защото винаги ме набупвате с някакъв нобрач, където Абе, 3 часа седи Back бабата. into the fray. Ще умираш. Защо Това е ми? кулата. Защото вие сте пълните нубове, не можете да играете. Your top tower is under attack. Куриерите, които... Всички 0-2 на четвърта минута ние сме. Аз ще взема, ама някой трябва да го вземе. Право. Друг фронт сташ. Що не го вземе? Та дома. That was my thoughts. I'm under attack. Е, това е, брат. Да! So be it. Аз ти имам това на коно пукала. Защото си добър няма зло. Абе, The price you pay. Feel the frost. Това е колко тъпа идея. Не. To battle. Добре, че това нобар си свърли бутилката. Да няма да взема. My time has come. Казва си, бе. Казва си, аз вземам си. Attack. То нема още бутуши. Аз не му дам докато. Той му Onward. отира и не. Той ще купува тангота и коби. Върни се, ако искаш. Way ahead of you. Ти дам ли нещо, ако искаш? Не. Forward. Good enough. Мираната ли е на мида, бе? My bow Добре, is добре. strong. Вчера ми се паднаха 2 пъти подред регенерейшън. Yes. Тоби се виждам Don't тук. quit Роки your day Дерич, Тъни и job, Роки Luna. Дерич. Леле! И то! Мале, то So be мога, it. защото... Ако стънеш после Роки Дерич и то също ще го спухваме. Няма да го фанеш, ще го чупи по. Сусу. А последното куриер някой се върне да го такова. Пак лъжа. Way ahead of you. Взели куриер. О, взех куриера. Аз го купих, а някой трябваше да го вземе. Good enough. Не, със си игра цяла игра с това. Трябва да му Onward. избутаме кулата лека по лека. После съм аз курирам. Arrow fly. Гледай. As Вики, deep колко аз as хита си? forest shade. Да. Маро, ти колко си? My bow is strong. 25. Аз съм 15. Аз съм 15. Еми... I Трябва go да in си. silence. Не мога. Agreed. То много е взе просто...
Знаете ли защо не искам да играя това? Защото знаете, че не можете да играете с някой къде не е българин, нали? И затова и винаги не се очаквате. Да, сам всеки ден. Къде си сам всеки ден, бе? Никога, когато сме играли заедно, не сме били 5 човека, никога не съм играл с някой от вас, нали? Абсолютно никога. Аз като играх, колко пъти поред беше с мене? Дека, винаги като сме били 4 човека, никога не съм играл с... Аз това след като аз играх, ако си игра някой друг, вече с къде се играхме топ, от тук пъти. Не говоря като си играем ние двамата, като играем 4 човека, не двамата. Да, 4 човека. Аз играех топ с так. И ти беше хъскър. То чак си пуска това на... Да, на един крип. That was my thought. Мали, и то си поверва. От Мирана и... Още го. Ще избегаш, защото имаше това. I go in silence. Гей го то, бе! Гей го то, какъв е нуб, бе! To battle. Гей го, бе! Ай, къга момчета. Да набиете. Не ми бе. Да, бе! Ела ти да играеш колектив, 9 лева. Here again. Сува 4 кил, как да не е 9 лево. 4 кила ли? Да. Аз съм 9 лева, бате. И нема 4 кила, говори. Но ти имаш 4 умирани. Arrow, fly. Има това Ай, Луе, давай! Давай! Вот ти в мене ти бе. Мали, какъв... А? Forward. Паре кури. Yes. Да бачи си му взел бутилка. Ще да ме скифи дрол с бутилка. Да. Що ти е бутилка на тебе? Аз трябва да си купа бутилка. So be it. Аз трябва да си купа бутилка, ако искаш ми я дай. Аре, дайте бутилка. Казвам, ако искаш ми я дай, не ти е. Не, върнете се. Structures are fortified. Какво трябва? Вечер с профета. My sentiments as well. Сега ти ако ме подгонят в гората, има шанс. Няма, аз имам ултимат. Всичко има. Иначе ние сме добро комбо, ти с ултимата ги фащаш, Good аз enough. ултвам и просто. Ти с това ултимат. Оставаме Rocket Berry. Съм си дигал трет. Pride of the Не drow. ми трябва. Не ти трябва. Frost. Ще направиш едно бутърфлай, значи какво става трет? Silent. Тут. Ако беше, но ако ще да той утре, аз в същия момент си пускам трета. Ама не. That was my thought. Аз Your съм top спал. tower is under attack. Що? Връщам се. Сега ще да е над колата, ако си го бъде долу. Не толкова. Very well. Да не бе. The enemy's bottom tower has been denied. О, Fair trade. Onward. Дали с ултимата мога да изчисти един кем? В гората. стига бе. Yes. Еми, защото има много малък кулдаун за това. Няма да утвиш така. Как To си battle. Как си? Кой отива горе? Купи се един огън, ми си пар. Купи се един огън, ми така си парвам от гората. Да, сега те греши на прага, ним. Feel the bite of frost. О, значи. Silent as mist. Долу иначе. Рейх по-бързо.
Давай, на The трол enemy's ултимата. Гледай top сега пуска tower has пудра. fallen. Бутая, ще да е най-не и лъж. Дай бе, бутай я! Forward. Добре, защо не я бутна? Даре бе! О, ма... My Втора bow бе! is strong. Какво направих? Не я бутна само ти. Ай! Не! О, ма гъ! Не, I честно. go Не in бутна хубавата с silence. нея, може си и двамата да живеем така. Беше бутна с нея, бяхме и супер. Ма ти не я бутна. То само мира. Good enough. W, бе! W, бе! Малеко се! Тук си поести имата. That The was my enemy's thought. middle tower Bravo. has fallen. Onward. Ето искаш ти да фармиш долу. Very well. Това е най-хидърската игра, която няма. So be it. Аре, взимай дабл демиджа. Тук е дабл демиджа. И си вземи купи. Ей, вземи. Дабл демиджа. Вземи го! Бе, вземи Ако ще пак ме спрела Way дота, ahead of you. Double damage. Що ми никой не го иска? никъде. Не си ти атаки преди. Дядко, я знам на кой говориш. Да умре пак. Браво. Ай на видео. Аз ще направя малко ласи. Like a bow. I'll just retrieve. Your middle tower is under attack. Трябва да се ултимат. Onward. Не ултимата, бе, той ми спа 3 пъти тази магия. Лекин босет, той ми спа ултимата. Ето първата ти е на буксиони нещо секунди. Your middle tower Не is under първата, attack. втората. Ами... Good enough. Your middle Маля, tower взем is Той under идва надолу attack. иначе. Хил да имаш нещо. Forward. Хил да имаш отново. Your middle tower is Very under well. attack. Вето е взел бутилката на това. So be it. Да, ми даде на мен Много какво за ясно, него. да. Само на тебе. Пътя става на теб. I Чакай go да in викам да ми я silence. даде на мен. Но може да направиш нещо полезно да отбора. Не. Стана. Way Your ahead middle of you. tower is under attack. Дай, хващам го, давай! Боля бе! Yes. There are some things you weren't meant to see, Ай, голем щап. such as to Има me. това, айде да бием това. Идвай, бутилка. Видя се. My sentiments as well. Вики, чак танква кулата. Лудни ако може. Дай. Луд. Arrow. Find your target. Тако, път съм в момента. Dire Вики, не помниш ли structures това are дута едно, fortified. къде направиш твоите крипове. That was my thought. Вместо да бегаш си направиш твоите крипове. Ама, не помня как се прави. И върху To твоя battle. крип, така яко продължително е така. А в крип, а в крип, а в крип. Май так трябва да ги видиш. Ама, не го дай. Stand and deliver. Долу ще е динено. Маса се да я My bow is The strong. enemy's bottom tower has fallen. Никакъв шанс Дроу Рейнджер и Трол. Особено с ултимата, какво прави. So be it. Добре, беди. Не, викам да остана малко. To battle. Да ще взема тая на мида, не ми я барайте. Сега гледайте колко взе, ще тръгне назад. Опа. Не бе, Зев се бе! Колко си тъп, момче. Не мога да Good стигна. enough.
И сега гледаш ракетката я взима по някакъв случай. Very well. Да им да ганкнем. Ай. Ти има ултимат, ама... Сайлънс и Китако, ама ело при мен. Нема как да стане. Сега там ще те видеха така. В момента Yes. идвам. Казах ти, беги, стрелата, Нема стрелата! как. Чуста! Мале, дота! Agreed. Не, точно си беше иначе. Ело иначе. Да, бати морозите! Чакайте малко. Да! Аз не мога. Виж, на колко... Аре, давайте, Рошо. На колко Йой, бил съм и херби. да не ме изчекахте малко. Давай, може да изчакате малко, що? Quiver. Да, Вики. Иначе оставете ги. Не. Мале, ти ще Never be too long. И Аз всички, съм- които Еле, гледат кой най-големия казва? нуб, дами и господа, That was my thought. Мир Иванов. Да, който стрим в Аз момента, поне в идвам, ма не краде и игра за Да. отбора. който... Да играеш за отбора, колко играеш за отбора? Омага, ето го то! Взех ти колбата и... Не, трябва ми колба на троле. Това Ако е ми тук. дадеш за 500 колко ще ти я дам. 6 I shall mix my enemies. Не. Да, между си купа колба, ще ти купа нещо. Не взимай си колбата, не ми трябва и така че няма никакви чарджове. Вземи я, бе. Scientist miss. На мен ми трябва, взимай я. Не ми трябва. Аз вече си купих. Да съм пил по-рано. My sentiments as well. Сега се сети ти като купиш. Къде ми е бутилката? Къде ми е бутилката иначе? Тук ти оставих, бе, я ти Вземи я. я. Земя! The enemy's Земя! top tower has fallen. Да, и сега като нямам нищо, нямам супер си бейл. Forward. Да, супер. А що не си я взе ти? Защото се телепортирах, ако не видиш. Agreed. Фантом лазера. М. Много добър. Друг път. Еми, де, тук ти оставам и ти си я взимаш. Аре, взем Зевса. То Зевса няма нищо. Ще ви убие иначе. Да! Ай, давай му. Тънно. Attack. Вземи си, бе, пак ти си Мали, My мали! sentiments as well. Утре по-прави! The enemy's middle Silent tower as has a mist. fallen. Айде да си го взимай, тук ти е ботилка. Долу, вътре. Идвай да пупаш, а. Ели си я. Малко по- I go in silence. Виждате най-големия нуб, който не може да играе. А така, браво! Yes. The enemy's middle tower Трябваше has на fallen. хардгейм път да отида. To battle. The enemy's middle barracks has fallen. Way ahead of you. Готово вече имам и... My, Ти изчака малко 13 секунди. feel the frost. Мама, тук може да си фармиш! Това не го знаех. Ако? А не декорира иначе. Господи. А не Very well. Не декорира. давай! Ами аз го купих. Аз ще видя ако имам пари сега, ако съм... Имам 80. That was my thought. Няма да имаш. Не мисля да Good продавам нещо. enough. За 220? Хе-хе. Onward. Вау, колко демидж взимам. Вики, колко взимам. Кой ги взима 100 демидж? Повече взима той. Му обидно. И ми бе по-атак пик. Героя ти! Важното е, че виждате. е по-добре. Не се към Важното имам е, за че атак виждате в спид. момента прави версия, така че... И му трябва още... Вики, аре да уточка ти кажа, става ли?
Аре бе, So be it. да нафарма Харкен. Аре да, Shadow. Шарк кемпа нафармиш. давай! My bow is drawn. Кой е взел тия всички темпове? Ти ми ги взе, бе. Не. Взех си един и си бегам, вече. О, invisibility. Аре, вземем я и тръгваме. So be it. Добре. Там никаква мана. Ето. My Какво правиш, bow бе? is drawn. Не, скачам взем, той ще спука. Да. Ето. Silence miss. О, мака! Да, браво! Your top tower is under attack. Не, Няма. The secrets of the wood are mine. We hardly knew you. Just as well. Ау, стой! Your top tower is under attack. Мерси за кила. Това не трябваше да удрям и я взимах. И без това трябваше да кажа. Но мерси. казах мерси. Your Нубе. top tower has fallen. I go Добре, in silence. мерси, Нубе. Дел си ще трябва аз да конкурирам. И That was my thought. трябва да умра. Да съм на фул. Стигам да умирам. Не бе, там пак да използвай така и са. То така не си загубва, бе. Ти за малко си изгуби. Не ми една минута и си загуби. Battle. Още че ми взе крипо. Няма се спусна. Very well. Голем хил тук. За малко вика. Ала, браво. Good enough. Не, бъде, беги оттам, беги оттам. Аз фарма тук. Изпукат тия. Agreed. А, то, те... Това I know I трябва should respect the dead, всеки but път first you have to earn it. My sentiments as well. Мираната е яко слаба е. И това. Еле! Лол, Way те да ahead of хита, you. да хита. Аре, мали, каква стрела за малко. Onward. До ме стана, ще умра до мен. There's wage. Леле, гледам That was my муклю. thought. Дай да умреш. Дай да. The enemy's top tower has fallen. You're close. The enemy's top barracks. The enemy's middle barracks. Вот бабе, оу! Ай, бе! Дай репейс, Се пребе наръчно. Дай ремпейс на луна. Аре, давай! И всяко кажеш, че не е заради мене. Браво, Сил. Заради мене, тя си им скочи. Браво, ремпейс. Лати, аз го взех къде си. Шурен Шурен Пейдж седи още на екрана. О май гад, седи си още отгоре. Криповете ме гониха и му убиха. Криповете му убиха. Колко съм Aaron, събил. find your Да още седи ремпейдж. Yeah! Това е било много яко ремпейдж. agreed. Леле, на Най-накрая две Вики хилта. го направи Репейдж. To battle. Браво, Вики! Не, I Колко казва, че искам пред два репейс. your hopes. Леле, не са два, са три, бе, ей. О, е, аз съм направил само дота за 10. Very well. Алта майка. Вече ли само слуби 10, бе? И мога ви правят капел. 4 Рубик съм написал. Silence is Това играй в missed. тута, бе, ей. Ама за дота 2 ти казвам, а не за дота 1. С мен напред един... Ей, това играеш преди мене. Стига да игра с мен, аз си не знам кой игра. Той всеки ли Ма беше? ти вече си играл повече от мен, така че не ще го Ти правиш. заради мене. Рампейдж продължава да седи отгоре. Е, кой ти реп? Ами, И ремпейдж още си, да. А Репейдж още седи на H6. Моята ремонтът нали е мука. Let me get my arrows back. тези бутики са, бе. Лудни, then you can иначе die. лудни.
feel my cold Лутни embrace. ме! I'm under attack! Вече съм Да! уживо. Аз ли бе? Ой, Кута бе. Бути кута бе. Бутите кута бе. The enemy's Yours middle is tower empty. has fallen. Мале. Не бутайте, бе! пак ти бутите, бе. Rise and take. The enemy's middle tower has fallen. И Там сега Иран те става, Не! Да, той ще го вземе. И то ще го вземе, да! Това е Speed. Следното да превил Ремпейдж. Да, не ме ни вземе. Да, да издоминете Грэмпейдж. Колко и Ремпейдж пак. We return. Ай сам! Кой се прави на го? Давай, Вики! For this, Hey, you're back. gave up immortality. Аз съм защитал всеки слов. Само че Ремпейдж. Free Rampage! И харесвайте, нека да Чао! Дайте ми.